съдебна палата е очевидно, че е нарушен закона няколко пъти. Знаете го много добре и вие, и тия, които са ви платили. Така че това е положението. Последете го този запис, чудесно ще как не ти е срам? Newsbg.com засяга Соня Кутуклива, която винаги гони политиците, задава въпросите и в момента ще покажем как един работен ден е. Извинете ми, че веднага. Обърнете се към мен. Да, имате ли срам? Левете ми. Така да се предоставя невинност, докато не се докаже вина. Закон е така, но вие се опитвате да го правите с улично правосъдие. Организирате хора, които нямат алфабет и доказателствата. Това е редно ли е? Да се разбират в десетки хиляди, за да бъдете от кмета, нещо може да сериозно обърнал глава. Не са десетки хиляди. Лена, сте седели в колата си пред вас и сте плакали, просто искам да уточня. Благодаря ви, всичко добро.